Крайно време е държавата да се заеме отговорно с проблемите на водите и чиновниците да осъзнаят, че безхаберието и далаверите в управлението на сектора се заплащат скъпо и цената винаги е човешкият живот. След дъждовните години следват дългите периоди на сушата, а с нея идва и гладът. Трябва да се разбере, че без модерно поливно земеделие не ни очакват добри времена. Разгърнали сме широко строителство, но след нас и потоп. Има и съвестни работници, които старателно почистват строителната площадка. Тук обаче някои са оставили изкопаната пръст точно до шахтата за събиране на дъждовни води и скоро тя ще бъде запушена. Едно от честите обвинения след наводненията бе, че канализацията е затлачена и не се почиства от общините. До някъде с основание, но едва ли има по света такава служба и толкова надежна инфраструктура, които да устоят на нашенското мърляво отношение към чистотата. Много от улиците в населените места още са без пътна настилка и част от тази кал един ден ще попадне също в канализацията. Мръсотията се разнася навсякъде от преминаващи коли и хора, докато дъждовните води я отнесат. При повече от градските пешеходни алеи и пътеки, почвата и боклуците се отмиват от валежите и също попадат в канализацията. Има подходящи решения, като това например, но за съжаление за дребните неща нямаме време, а на важните не обръщаме внимание. Ако искаме страната ни да се превърне в място за приятен и спокоен живот, нека си дадем сметка, че в най-голяма степен това зависи от самите нас. През годините на прехода българската научно-техническа мисъл понесе тежки удари и стана жертва на стремежа към налагане на юридическите и политическите науки. Безумието стигна до там, че бяха закрити водещи институти. Грешките държавното управление не подминаха и водния сектор, който бе пръснат в различни ведомства, а управлението му попадна в омагьосан кръг от сложно и неефективно законодателство. През годините експерти в областта на водното дело предупреждаваха не един път за опасността от наводнения, причинени от природни бедствия. За аргументи те сочеха безотговорното управление и критичното състояние на водостопанската система, но никой не им обърна внимание. Някога Радой Ралин го бе казал точно: сит търбух, за наука глух. И в разгара на лятото най-лошото се случи.